Отдавам се на ви. И тук е блокиран пътя. Долу беше блокирано с камион и тук трактори са наредили. И мостът е блокиран. И ченгетата не знаят, аз сега питах ченгетата. Викам, днеска ще го отпушат ли? Салвон Селевако е нещо. Еги, маси са си наслагали тия трактористите. Опанали са маси. Да, му са не ги. Ще... карам надолу да видим. Еги, ченгетата не знаят кога ще такова. Ега, ти аз да бех минал на Пон де Нормандие, аз дойдох на Танкервил. Ега ти, на 3 км съм от другата страна ми адреса, трябва да обикува са 70 км. Да, му се не ви. Гледайте какво става. Всичко е блокирано, някакви стачки нещо правят такова. Ей, ченгетата викат манифестация, манифестация. Долу КН беше затворен. Викат манифестация. Ама това манифестация, това си е бати манифестацията. Ей, гати, скиите, какво стана? Не е истина. А сега ако се окаже, че и на това е затворено, долу... трябва да ходят чак на Руан. Едни 200 км сега ще си въртна, където няма кой да ми ги плати. Тъпа работа, тъпа работа. Ай, вандата.